Мони, здравей! Как си? Здравей, добре. От колко време си в Next? От 4 години. А каква е твоята роля в компанията? Отговарям за събиране и обработка на данни, изготвяне на месечни счетоводни справки, архивиране на документи спрямо изискванията в закона, също така извършване на проверка за съответствие между документи и въведена информация в системата. Изкуственият интелект завзема ли вашата сфера? Най-забавното е, че въпреки дигитализацията, в днешно време аз живея в джунгъл от хартия. Как приемаш колегите си? Колегите ги приемам като семейство, не си ги избирам, но се научаваме да работим заедно и да постигаме високи резултати. Коя е думата, която най-често използваш в работата си? Фактура. Ако имаше бутон в офиса Skip to Friday, колко често би го използвала? През ден. Кой ще предизвикаш да седне на стола? Ще предизвикам най-усмихнатото момиче в офиса. Сема. Как бъде? Не мога ли? Може ли? Там ли трябваше да гледам? Там. Много трудно там да се гледа, бе.